Здравейте и честит понеделник. Малко късно се включвам, защото понеделник е и се чудя откъде как да захвана. Днес имам да свърша няколко задачи, едната от която сега ще ви я покажа. Миналата седмица създадах този уникален дизайн за моите приятели от Electric Roxy. Това са визитните им картички, които днес ще пуснем печата за тях, ще нарежем и ще бъдат изпратени. Ако все още не сте ги чули, горещо ви ги препоръчвам. Electric Roxy, пишете и слушайте. Това е наслада за ушите и хора, които обожават рок музиката. Малко по-късно днес следващата задача ще бъде среща с моя приятелка, която е художник и графичен дизайнер. Доколкото разбрах, готви някакъв огромен нов проект, за който тръпна да разбера, и ще имам честта отново да изработя за нея нещо специално, за което съм благодарна. Здравейте!